Днес ще си играем на това веганско ли? Хайде! Хайде! Опашката се състои от 5 линии. Ние вече сме на третата. Това е Версай. Как се чувствате? Страхотно. Хващаме тен тук на Версай. На Версай чето. Беше трудно. Беше трудно. Ще го направихме. Но успяхме. We made it. И сега ще ни кажа, че билетите ни не важат. Точно така. Съредим. Айде съредим поле. Ето тук са започнали летните туши, ако някой се чуди.
мале колко е красиво. Правим ние такива тавани. Ама разбира се. Ама аз трябва да ги рисувам. Еми, трябва някой да, дето може да рисува, бе, а ти можеш. Значи тук предполагаме, че Луичата днес ти е спал. Всъщност, нали знаете, че парфюма тръгва от Франция, като алтернатива на къпането? Да, да. И освен това, си имали специални кръпца, с които са разрошвали дъжките в ръките си. Вашият оператор персонален. Аз повече. Когато сме във Франция, ядем макдоналдс. Хареса ли ви Версайчето? Да, искаме пак да дойде. Къде сме сега? В пещерите на Лувъра. Welcome to my crew, guys. Точно или да след 20 години. Ще бъдем претенциозни французи. Let me show you my one collection, guys. Това какво е? Не разбирам. А това е лозата? За шантон. Това самите сортове. Оп, това не е веганско. Какво е паспорта? Ама какви са изборите? Кожа. Кожа, да. Маля, верно ли е кожа? Да. Я обясни какво си прави тук сме. Абсолютно, взимаш си дюбка, в която има аромат. И може да помеш самия аромат. Като отдолу на капката може да видиш какъв аромат си взела. Ама не, трябва... играта е да познаеш. Играта е да ги наредиш. Каси след това? Или смокиня? Каси след това? Не, това е смокиня. Каже смокиня. Каза, че... А това е да го опитваме. Аз си. Специфично такова, като усещам от това на българството. Ew! Пробвай това. Искам всички, искам всички да пробвате това. Веднага. Това да учи лужа. Мачай да е хрената. Айде. Искате ли да ги връщате добра? Хареса ли ви? Пробвай това. На кое? Краставото. Е, това е някакво като лимон. Ако беше, някой често ли сладкото от хорното? Това е все мандежка. А кое е сладкото? Това е солено. Това е сладкото. Чакай. Това се мандеж... Дюнки. Ама това е вътре коста. О, захарчето е много хубаво. Да, сладичко е. Приятно е. This white wine producing regions in France. The whites are issued from two grapes, Chenin Blanc and Sauvignon Blanc. Single variety. Here we have a single variety of wine issued from Sauvignon Blanc. So 100% Sauvignon Blanc, very fruity and crisp. We are in fact on a high latitude region with a cold climate. Mm-hmm. The fresh condition preserves the acidity of the grapes and the fresh character of the wine. So it's pretty limey in this sense because the aromatic profile of this, the Chenin Blanc, Sauvignon Blanc is turning on to more citrusy flavor. Okay. Mm-hmm.
The second wine comes from the region of Beaujolais. We are in the central part of France. And the grape variety is a local grape for the Gamay Noir. Gamay Noir can be related to the Pinot Noir. Okay. So this was This is the name of the appellation, Hagné, the village in the middle of the Beaujolais region. And Gamay is the type of garden. Okay. Nice. Кажете как се чувствате в? Значи, седнал сме в сауната. Много е добре. Много ме харесва. Виждам всички. Майка ми винаги е перфектно. Хайде по-бързо. Къде сме, мамо? Няма по-добра ефова кула. Значи много хора минават и ми пречат да снимаме. Но ето така може да видите ефовата кула тук с спиленцето. Ево, какво е ние тук? Париж. Това е Париж. Това е Филип Лейн. На Париж сме тук на сцена, на корабче. Чакаме на ферибота и нямаме видици за тези прекрасни пасти, така че използваме каквото има. Каквото има, но просто е доста забавно. Чакаме да покажем нагледно как се прави. Не се прави така.